Видеото е заснето на Acer Predator, любезно предоставен от DesktopBG. Линк в описанието. I am ready. Упс. Не бе, Хеван! Аз здравейте, пич! Аз съм представител трети още тук с мен, Хеван Бу. И Хеван направи мизерия. Какво направих? Ами Undead King Regarion казва, как се осмелявате да нарушавате моята вечен сън. Аз съм владетеля на Ом, аз съм краля Регарион. Какво се случи с моето царство, питате? Това е тъжна история, изпълнена с много гняв и неща, за които съжалявам. Все още ли искате да го чуете? Много добре тогава. Всеки ден беше битка, за да остана жив. О, нещата изглеждаха тъмни и не бях много сигурен дали ще успея да продължа да живея по този начин. А не знаех в това време, то дойде с своята цена, тези нови сили. Успях да опазя нашия град от всякакви хора, които нападаха. Въпреки това времето мина, усетих своята сила в мен да расте. Магията стана такава, че вече не можех да я контролирам. Като гледах напред, без възможност да се справя с огнения гняв, той отне моите близки и града. И сега ще бием. Хеване! Бием ли се? Да! Не успя да чета историята. Може да се цъкнете паузата и да таковате историята и този път няма да има хайн кодинг. Надявам се. Виж, остават глави на земята. Къде... Виждам, направо стаха и моята глава. Мосо слаб. Си човека с лука, ти трябва да направиш нещо. Ама аз ги стрелям, ама... Имаш ли тех чурпак, бай да вежат, аз нямах. Може ли си? Ти си много добър, тази видеоигра. Падат им главите по земята. Какво ме удра? Шита, откъде ли взе, Хеван? Ай, те идват от всяка... Но слаб. Вау, какви сте на зъбани скелети, бе. Имат мечове. Аз имам между другото каска. Аз имам своя каската. Да, това са очилата. Не, ти ли дават нос? Дават, ама имам каска. Става! Не, това не е библейско. Малко ми се зависи свят, чакай. Добре, очилата не помагат. Аз съм ти като брат. Абе, толкова... Аре, бе, ти си човека лък, направи нещо. Опитвам се да ги критвам с лъката, няма смисъл да не ги. Знаеш ли, ще се стана тук като кралчето. Вах, RIP FPS нещо стана. Окей, намерих си позиция, виж. Аз няма ли как да? Как го направи това, искам язе? Не може. Абе. А те гледат тебе. Ама силите ми се възвръщат бързо, убийте ме. А той иска да го убием. Няма проблеми. Аз ще сипвам лазара. О, тази сила. Оу, спаят. Бааа. Ние чистим вълната. О, шит, има скелети! На снайпер коли! Оле-ле. Що не се реджервам? Е, защото сме на ултра хардкор. Баси... О, не, паяка се качи до мен! Гадна игра. Ма, факинг паяк. Човек притиснаха ма фъгава. Хеба, фъгава ли ти? Ау! Добре сам. Бързо убийте ме. Добре, има и поизън паяци. Казва, че можем да го убием. Убий го. Стрелям по него. Ауч. Шит. Не, има бебета. Бебе паяци. Век, един човек не може да убиеш. Аз ли бе? Ми убий го той на накра. Стрелям по него, ама той... А, той не може, не става. Да, той само в част от времето. Тръпни се там, защото ги бутам към теб така. Убий с паяците. Да, ги ваншотвам поне. Да, пак ще може да го гърбим, бъди го тъм. Ауч! Това уидър скелети ли са? Не знам, а болят. Да, болят определено. Добре, че нямаме дед каунтър на тази карта, защото ще ще е мазал. Окей, сега може да стреляме. Би го. Би го. Умри! Давай. Дай на тебе. Какъв е то, зебе? Ах ти названия стероиден скелет. Пусна бълхи. Вау. Саппорт файрвам те. Направо. Бутам ги към теб. Ти можеш да ги кливаш с меч, това ми лая. Аз бия теб от мен. И. Силни. Не може ли толкова да има поне пауър едно? Само пауър едно. Не искам нищо друго на този. My powers are leech, gotta quick kill me. Убия го! Аз ще му стъпя. Сипи го, Хеване. Правим му по едно сърчице.
Къде му е кръвта? Еми, не виждаш ли партикъл ефектите? Не. Шит! Това са палеци с полшен ефекти. Пак има скелети горе. Убивам скелетите горе. О, толкова изпусти. Има пат. Фърлих си лъка! Браво! Жив съм, жив съм. Ач. Ач. Отивам се на позицията. Игра, бе! Майко мила. Оф, има поизден щитни. Отрови, ма. Просто ми изливи живота. Yes. Мале, те, колко са. Чакай, да го, иска, да го, иска да го свърши това. Давай, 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 давай. Довърши го, свърши го. Тоест, това е, това е луят. Свърши го. Thank you. Благодари ми даже, че го убих. Йей! И сега имаме пак наградки и допълнителни предмети. Между другото, това блокче е читнато блокче. Да, защото се... Хеване, виж, виж ме, виж ме! Има амулета фейт. Ста, виж ме. Здрасти, не скачай фава. Виж ми амулет. Фенси, това е броня ли? Mm-hmm. Я чай сега да видим. Аз имам Regeneration Staff of Destiny. С този невероятен став в ваше притежание можете да правите... ще бъдете най-слагавия магиосник в северната средна земя. Освен невероятния стил е много добър в това да предотвратява вашия приятел да умира с невероятна сила идва... Хева не ява тук малко. Е? Нещо ти пуши главата. Да. Скачай в лавата. Е, и аз пуша. Що? Скачай в лавата. Ама не искам. Скачай! Окей. А... Благодаря. The staff of destiny overheated, ма ти твърде, твърде много се мотка. Окей, добре. Давай сега. Пак ли? Давай, давай, да. Регенваш ли? Ми, не ми взима демидж. Давай, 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 преплувай лавата. Преплувай лавата, Heaven Bullet. Uh-oh. Давай, можеш, можеш. Uh-oh. Добре, чакай, ще се засила. Да, да го направиш по по-бърз начин, да. Окей, окей, чакай, готов ли си? Ага. Uh-huh. 3, 2, 1, давай. Иляхо! Оцелихте, нали? Да, да. Добре. Ще стигнеш ли? Не си прочетох табелката, ама. Имай предвид, че докато това се случва, аз не мога да мърдам. Ау! Добре. Оцеля ли? Жив си, бе. Да, трябва да ми отвориш обаче. Как? А, да. Аз съм цар. Искам да ми отвориш всички блокчета. Аре, ти си на тъпо. Искам всички блокчета. Аре, бе, Фиона! Знаеш коя е Фиона? Толкова е достатъчно, благодаря. Регенвам те пак. World 3 completed! Браво! При мен са special particle ефекти. Не мога повярвам, че минахме World 3. Това беше най-трудното нещо на света. Така има World 4. Е, да, да, да. 20 епизода по-късно. Рядни... О, стана нещо. Да. Къде си бе? Идвай. Къде съм? Насам. И виждаш ли ме? Да. Ага, аз те виждам. Я чакай. Не трябваше ли да оставим някъде нещо? Не. Това ще се отвори само. А то се отвори. А, ти си отворил. Така, ето ги тук световете. Фенси. Добре, значи сега ти ще трябва да минаваш през някакви неща, докато аз те пазя. А твоя амулет какъв е? Ми, амулет е тук. Какво прави? Нямам идея, не прочетох табелата. Пет армор ти дава? Е, армор това да дава. Това е броня. Това е чейн броня, мисля. Може да. Видеш ли? Това ли е? Да. Това е. Да. Witch March. Witch March. Я чакай малко. Стой само секунда. Какво? Мишката ми пак прави някакви странни работи. Да речем. И така, Хевана, какво правим тук? Не знам. Това е леговището... Вещерски работи. Мочурището на вещицата, така ли беше? Мхм. Ето е. Трябва да им говориш. И? А, здравейте там!
Младоци, какъв хубав ден да посетите. Да бъдеш посетен такива свежи и хубави посетители. Парчета. Парчета. О, вижте тази перфектна кожа, която имате. Трябва наистина да е готова за Не става въпрос. От? Жътва, не ми обръщайте внимание. Мозъка ми не е това, което едно време беше. Може би. Вие се опитвате да намерите милостта в моето сърце и да помогнете на стара жена да събере малко неща за нейната медикаментация. Необходима ми е една червена гъбка, едно перце от буха и едно есенно черепче. Еми, намерих. Намерих перото. Кога успява? Аз съм много добър. И обаче имам кафеви гъби. В някаква дупка тук. Някаква дупка? Много сериозна работа. Имам лопата. Така ли? Сигурен си, че искат червени гъби, а не кафеви сиви? Да, червени. Списа го изрично. Ако им дам кафеви, няма ли да бъда доволен? Не. Тук има нещо. Owl Nest. А, това ли беше? Ооо, колко е яко. Значи, какво друго трябва да ни гъба, ма ти намери ли? Ето е червената. Къде? Е. Къде се шмугна? Аха. Значи, трябва да е някъде нещо по оградата. Какво? Гъба, перо и... череп. Е, тук има някакви работи, може би това е черепа, не имам. Autumn School Cap ни трябва. Дай да го. Тук има нещо. Виж. Кой е това? Уоу, ти имаш специално нещо, с което ги таковаш ли? Да, имам опата. Какво беше това? Autumn Skull Cap ли? Не, това е... Да. Autumn Skull Cap. Той е гъба. И какво да го прави тия работи? Так, гледай сега баткото. Гледаш ли баткото? Гледай. Ах ти! Ще те хилвам, бате, с този став. Добре, дай ми ги те. Те орхидеи за какво са ни? Не знам, тя ги... Бате, ти изпотроши тука с... Дай ми цвете, ама да... О, невероятно! Знаех, че мога да разчитам на вас вкусни, невероятни индивиди. Ето, а мисля, че медикаментацията ми е готова. Мога ли само да ви помоля да я опитате за мен, за да не е твърде горчива, защото моите фитови рецептори са невероятно крехки. Заключи ли, брат? И ти с меча, защо не я пробваш за мен? Ела тук. Ама не искам, няма ти прави. Аре, бе! Дутуно! Жив сам! Имам ножа и сатюрейшн. О, как се чувстваш? Добре? Блайднес, човек, умирам! Моите къркорения на стомаха изглеждат като... Кажи на нашата, че ги обичам. Ето, заповядайте. И на мене ми даде. Ще те спаса, Хеване. Ще чакай. Това после е верно? Малко умирам аз. Аз пуснах стафа. Малко... Помаш? Изглеждате мирише добре. Започва да мирише добре. Ама, чакай, тя те готви. Да, аз ползвам стафа, трябва да я прибиеш. Не мога да мръдна. Как ще ме готви, бе? Готвите, качи се нагоре. Не мога. Добре, явно трябва да те държа жив с... с стафа. Ама... излязох. Твоята да, кожа. Да, отвори глава. Геее, грантуда. Пръснах я. Грантуда пострада. Благодаря ти, Хевена. Аз не направих нищо, окей. Okay. Това вкусно ли? Не знам. Аз защо не мога да се готвя? Не съм. Искаш ли да те сготви? Не, вече не. Имам ключ. Имаше грантува там... Грантува ски... ки. Имаше, мисля, че там прихралупат на едно място. Аха, точно ето тук е лавиш. Ой. Че ли го? Да. Къде имам лопатата? Взехам лопатата. Нищо не виждам. Гама, брат. Стоп! Той стане на място, пусна гамата. Трябва си гамата. Горе има някакви работи. И сега магически всичко светва. Да, ще има Unseen Cut такъв.
3, 2, 1. А, така е, така е по-добре, да. Тая вещица прави чудеса. Айде, тук мога ли да се кача? Или са три блока? А, там има нещо. Там не е, там не е края на нивото, между другото. Горе, на високото. Тук има чест, точно нататък. Да ли? Знаеш ли какво казваха в казармата? Йоло. Рип. Spiders feasted on your corpse healing the queen. What the fuck? Muffet was here. Аллах Акбар. Мисля, че трябва да слезем. Я тук пиша нещо. Spider population reproducing. Добре. Я чакам, мисля, че това мога да го скоча. Но само е на това блокче. Рип. Жив съм, жив съм. Слизи при мен. Спаси ме, спаси ме. Хеване, спаси ме. Е, опитах. Трябваше да ги настреляш. Сега ще ме мръка тук, че. Те лекуват кралицата. Ауч. Окей. Настреляй ги отгоре. Еми аз съм в пайджината, така че имам лимитирано време да ги настрелям. Той има спаунери насякъде. Това да ги настрелям няма да правим. Ама нещо. Според мен не трябва да сме долу. Ама къде иначе сме? Дерво. Дап. О, шит. Нямам идея какво трябва да се случи, честно дума. Ето. Не, те се ражат нон-стоп. Да, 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 ама трябва да направим нещо. Нещо в дървото. Просто трябва да слезем долу и да тичаме. Като изроди. Лошото е, че ни бутат в пайжината. Взех съндъка, това е монетка, шит. Разочарован съм. Изяждат ме, хеване! Нещо в дървото, но я си ожил очилата. Това обикновено прави всичко. Взех метката, така че да, предполагам, че бонус обжектив е готов. Нещо да виждаш? Не. Добре. Още не е време за Google, ще се справим. Абе, я чакай малко, бе. Я скочи долу. Ама не в паяжина, просто скочи. Давай. Безсмъртен си. Горе долу. Виждаш ли нещо полезно? Паяжина? Паяжината ли? Да. Умирам. Пакани паяци! Това е като пакани крипери, ама паяци. Още, пайджини насякъде е. Те парат от фулт демидж. Да, ама не, те се спавнват горе. Какво ли те се случват? Те се спавнват на нас. На нас ли? Да, където падна и се спавнват една камара, иначе няма никакви. Аз успях да вляза един път и да потичам доста. В смисъл, направих си джогинга. Ако аз съм тук при мамка, при теб има ли паяци? Аз не виждам нещо полезно тук. Откровено не разбирам каква е целта ни. Чакай, може ли нещо тук? Някакъв начин да се качиш. Имаш още тази лопата, нали? Почти сигурен съм, че трябва да... Нямам лопата. Нататък. Да, докато го правят, това ме пребиват. Интересно. Някакво каше, нещо да виждаш. Виждам. Дърво, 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 дърво. А, дай да видим с какво разполагаме. Разполагаме с тези глави тук. И разполагаме с голяма дупка, която е 1, 2, 3, 4, 5, 6 блока дълга. Нали така? Сега. Имаме стена от дървета, която ни заобикаля навсякъде. Обикаляйки стената и опитвайки се да я огледам внимателно, за сега не откривам нищо. Имам бутилка с вода, ако това помага. Имаш бутилка с вода? Ммм. Това да не е някакъв полшен. Не, бутилка с вода, тук що си я напълних прясна. Я да видим сега, колко блока мога да скоча най-много? Три? Един, два, три, четири, пет блока. Да, точно така и тук. Мога да скоча само 5 блока. Uh-oh.
Ау. Давай, те се раждат точно върху мене. Да, явно това е механиката. Явно това е механиката. Аз съм долу, а не, вече не съм. Но ще да кажа, че съм в балансирано положение. So confusing. По дървото няма ли нещо за чу? Вани се! Yes. Какво стана? Ми, хванах се за една пайлжина, ама... Търся някакъв, някакъв вайн, по който да се кача нещо такова. Ох. Но няма вайнове за качване. Не е полезни. Но, но мога да се кача тука поне. Я, виж ме, виж ме къде застанах. Чакай, че малко умирам. Ще те спаса. Жив си, да. Да. Само удължаваш агонията. Това беше идеята, ме не казвай на Хеван. Това став, не може ли да го ползваш и след това да спреш да го ползваш и пак да го ползваш да не се увърхи? Не, не мога, то е автоматичен тайминг. Може би ако... Знаеш ли какво мисля, че трябва да убием достатъчно паячета? Защото те хилват кралицата. Нямаме идея какво е кралицата. Но долу има достатъчно паячета. Може би ако... Как паднах по дяволите? Държах шифта. Опаквам се, столична община е зад мен. Така, тук буквално няма нищо. Момент, има нещо. Чакай, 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 чакай. Тук има нещо, Хевене. Не, това са корените. Ау. Е, тук долу няма нищо. Има табела. Табела? Видях нещо. Spider Queen. Въй, видях Spider Queen-а. Ципах и малко. Като паднеш е тук точно напред. Къде е точно напред? О, шит. А, по-яко. Къде? Я, я, ела да ме заведеш. Долу ли си пак? Не, чакай. Виж го, е. Къде напред? Умри! Уф, чакай да умра. Уоу, бъркващо е това. Тука, ева. А, чакай, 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 имам, имам идея, имам идея преди да скочи. Добре, виж сега. В следващия епизод. Вичи, това е всичко за сега. Надявам се да ви е харесало, не забравяйте да го покажете като лайкнете. О, шит, мада! Като пуснете спаяк в напреславето от Ртиванов отзадето. Лайк и сабскрайб. Чао.